Социалните мрежи гърмят от факта за инфлацията, постоянно покачващите се цени, кое какво правителство иска да започне да прави промени, да ни прави промени и тем подобни. Писна ли ви на вас, мили хора? Но знаете ли кой е най-интересният факт? Че никой не говори за здравето на хората. Никой не говори за факта, че нас ни тровят със всеки изминат ден. А най-вече, освен с храната, която вече на всички е познато, че е пълна с нитрати, пестициди, консерванти и тем подобни канцерогенни съставки, никой не говори, че и самата ни вода, дори минералната вода, която си купуваме от магазините, бутилираната минерална вода, е пълна с отрови, освен мръсотията. Тази пластмаса, която се набива в водата. И наскоро чух един много интересен израз за това, че буквално тази вода е като рак в бутилка. До такава степен вреди на организма в дългосрочен план. Ами хора, вместо да се чудите как да прикарате инфлацията и какво след кое ще следва, помислете наистина за вашето здраве. Информирайте се. Има страшно много книги. Книги, с които аз самата се сблъсках през последните седмици, като ето тази книжка за водата, че това не е просто H2O, както всички си мислим, и мислейки, че пийки много вода, ние правим нещо невероятно за нашия си организъм. Далеч не е така, мили хора, за съжаление. Книжката от доктор Шиния, който е откривателят на колоскопията, ако го казвам правилно, ако не се бъркам, Дълъг живот без болести. Тази книга е много интересна. След малко ще ви кажа защо точно тези книги са интересни. И Пътят обратно към младостта. Книжка, която от Санг Ланг. Ето. Това са книжки, които ни обясняват и изворната вода. Това са книжки, които ни обясняват уникалното, наистина уникално действие на качествената, освен прочистена и най-вече ионизирана вода. Ето тази Канген вода, само от фирма Enagic. Имайте предвид, че може много хора да ви говорят за Канген вода, но Канген е име, което е патентовано само от ето тази фирма, която гарантира за най-доброто качество. И това не си го изваждам от пръстите, а е факт. И как вие наистина може многократно да подобрите вашето здравословно състояние и най-вече да предотвратите настъпването на много сериозни неща. Ето също брошури, които може да видите за предимствата, за приложенията на тази уникална вода, защото то не е само за пиене. И ето книжката с протоколите на доктор Пиги Паркър, точно за ето тази ионизирана вода. Мили хора, няма как да изпадна в подробности. Предимствата са страшно много и може би биха ми били нужни часове, за да ви обясня наистина всяко едно от тяхните действия, но едно по едно и постепенно ще започна да ви разказвам, защото това не е само алкална вода, както много хора си мислят. Това е наистина жива вода с водород, който буквално навлиза в вашите клетки, пълни тези клетки с кислород, а кислорода е живот. Така че последвай ме за повече информация и очаквай много полезни съвети с ето тази невероятна вода.